Здравейте, Пичуй! Здрасти, Пичка! Тук едни пясъчни дюни ни чакат. Тегам работа. Нали с лопата ще ги преместим? Да, смятаме да изравним дюните, защото много взеха да ни дразнят. Много стръмни. Не, и пясъчни. Да попречим на шведите. Да. Има тук едни шведи, много тренират. Не, ще да се плахваме, не се пършим. Да, сутрин ги наказваме. Яко. С ядене. С ядене. Не, сигурно.